Добро утро, добър ден и добър вечер. Ямбол чете. Ямбол чете времето, когато градът замлъква, слънцето слиза над позлатените кубета на пистена, където блести историята на нашия град. И там, в ранното утро, когато капчици роса прокапват по цъфналите клони, една млада поетеса представя стихосбирката си "Сияйна любов". Има ли в това време любов? И сияйна ли е тя? Сега ще разберем в новата поредица от стихови на Нина Минтова, в които тя ще ни представи света по един субективен, различен и оригинален начин, далеч от клишетата, далеч от злободневието, далеч от меркантилността и ниските стойности, себичността на душата, която владее много от нашето съвремие. Нина Минтова ще представи "Затворена птица". Защо държите птицата затворена? Повяхва в болка волния стремеж да бъде ангел радостен в летеж, врата към светлината неповторена. Да носи клонче обич непресторена, да се роди от истина в копнеж, далеч от тази златна клетка вещ, вратичката на святост неотворена. Нима оковите остават в нея вечни, нима надеждите за полет са далечни. Или доволна птицата в света остава сред просени срънца на подаяние. Нима сърцето й не пожелава от светлината вечна помазание. И наистина бисера, шлагера и наистина диаманта на поезията, красотата на душата. Прицъфтяват на есен цветята и отлитат небесните птици и телата луксозни курици остаряват. Но жива душата като розата и красотата, като крен съвършена царица носи в себе си вечна искрица, най-красивият цвят на цветята, най-грозна стаила омраза, като ваза в пайжина прасна, насъбрала безчислена злоба. Та макар и в тяло прекрасно, тя е гробница нежна зароба на сърцето в порока ужасно. Сега, след като разсъждавахме за духовните истини и видяхме света по необичайния начин, новия начин на стихотворенията на Нина Минтова, нека да чуем и малко от красотата на Андерсоновите приказки, претворена в стихотворението "И да стъпва на пръсти". И да стъпва на пръсти, поглежда цветята, и надежда възкръсва да спаси красотата, и усмивка на устни трепне в нежност и вяра. Леко тя ще се спусне сред роса и омара. Мили мои цветя от ръцете на Бога, аз за вас ще блестя, не плачете в тревога. Аз съм цвят като вас, аз съм слънчево цвете, ще ви пея на глас, в крепка обич цъфтете. Не плачете, дечица, мои цветни събратя, като малка искрица ще проблесне зората. Това беше стихотворението "И да стъпва на пръсти", представено на публика от авторката Нина Минтова, която ни гостува.
До нови срещи, нови творчески успехи. Можем да й пожелаем само и нека успехът и нека прозрението и красотата да продължават да благославят и да озаряват толкова много почитатели по целия свят.